Националният синдикат на пенсионерите днес по време на пресконференция говори за неговата инициатива за започване на процедурата за оценка на конституционността на закона за времено регулиране на изплащането на пенсиите. Съгласно разпоредбите на закона, който влезе в сила на 1 ноември, в различен процент се намаляват всички пенсии над 25 000 динара. На конференцията, между другото, ще говори председателят на синдиката Милорад Воясинович – Представители на Сдружението многократно изтъкнаха, че с предложените мерки, които включват и намаляване на пенсите, ще бъде нарушена системата за пенсионно-инвалидно осигуряване. Те предвестиха, че ще задвижат процедура пред Конституционния съд за преценка на конституционността на закона. Те отбелязаха също така, че ще потърсят защита на правата си от международните институции и Международния съд в Страсбург. Цената на горивата на бензиностанците в Сърбия намалява през изминалата седмица за един динар, като последица на намаляването на цената на суровия нефт и стабилизиране на курса на динара спрямо еврото и долара. Горивото може да поефтине е още няколко динара, ако държавата от 15 октомври не беше въвела нови такси. На всеки продаден литър гориво на търговците се наплаща такса за задължителни резерви на горива. През последната половин година цената на барела падна за третина от 104 на 86 долара и че горивата трябваше да певтинеят повече от един динар, пояснява Томислав Мичович, генералният секретар на Сдружението на нефтните компании в Сърбия. Причина за това е спад на динара в сравнение с еврото и долара. За 9 месеци динара спрямо еврото изгубил 4, а спрямо долара 13%. Компаниите могат допълнително да намалят цените на горивата на бензиностанците, тъй като през последните години и половина продажбата им намаля и че ако цената на барела продължи да пада, горивото би могло допълнително да поевтинее. Очаква се с увеличението на акциза от 1 януари на дизела и бензина горивата в Сърбия да стане след най-скъпите в региона. Всеки, който търгува с недвижими имоти в Сърбия, ще трябва да има лиценз. Предвижда ново приятия закон за недвижими имоти. В съгласие с закона вече започнаха да протичат изпитните за агенти. Дали апартаментът наистина се продава? Колко точно има повърхнина? дали има един или повече собственици са най-често срещаните въпроси за посредници при продажбата на недвижими имоти. Често агенците не знаят да отговорят на много от тях пред заинтересовани купувачи. Новият закон ги задължава с са самото полагане на лицензирания изпит да знаят точни данни за недвижимите имоти там където посредничат в търговията, а сертификат е гаранция за това, казват от Агенцията за недвижими имоти. За да станат сертифицирани, агентите трябва да преминат писмени Изпит, който струва 14 000 динера. В резултат на това очаква се цялостно уреждане на областта търговия с недвижими имоти. До средата на следващата година агентите, които са минали успешно изпита за сертифициране, ще бъдат внесени в сайта на Министерството на търговията и регистъра. Според закона, агенцията, за да може да бъде регистрирана, трябва да има поне един сертифициран служител. Гражданите скоро време ще могат да ползват услугите на частни общо практуващи лекари, педиатри, гинеколози за сметка на Фонда за здравопазване. Те ще бъдат възможни чрез реформата на първичната здравна помощ, която Министерството на здравопазването ще започне до края на тази година. Заедно с Асоциацията на частните лекари работим по картографирането на частните здравни ведомства и услуги, които те предоставят, каза здравният министр Златибор Лончар. Ще последва акредитация на частните ведомства, които ще трябва да работят при същите условия, както и държавните. Според министърът, едно от първите неща, което ще се променят, е въвеждане на така наречените услуги за спешна помощ в здравните центрове. Много повече ще работим по програма за скрининг, за рано откриване на рак на гърдата, на дебелото черво и на шийката на матката. Планирано е от бюджета за следващата година да се изделят средства за купване на диализатори, които ще бъдат предназначени за употреба в домашни услуги. Ще бъде разрешен и обхватът на стоматологичните услуги. Босилеградска младост в рамките на 11-я кръг на Пчинска футболна дивизия надигра отборът Павловец с 4 на 2. Матчът се изигра на Пескара, а младост с 18 точки заема 6-тото място на табелката. Следващия матч младост като гост играе срещу Теронци в Търновац, който с 23 точки заема третото място. Мача ще се изиграе на 16 ноември от 13 часа и 30 минути. В Босилаград утре времето ще се задържи облачно и дъждовно, ще духа слаб североисточен вятър, сутрешната температура на въздуха 6, максимална дневна 11 градуса.